обичате ястия от коприва, непременно опитайте рецептата на Сийка Петрова. Набирате си прясна коприва, измивате я и махате дебелите дръжки. Бланширате в подсолена вода. В тиганче с зехтин запържвате лук и го наръсвате щедро с 2-3 супени лъжици брашно. Като се запържи брашното, добавяте копривата и бъркате. Който иска, може да добави и сухи чушки. Изчиствате сухите чушки от дръжките и семките. Сварявате ги и ги нарязвате на парчета. Слагате ги при копривата. Добавяте натрошено сиренце. Чуквате яйцата и разбърквате енергично, за да стане на конци. Добавяте червен пипер и щипка любов. Да ви е сладко! Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм». Код на проекта 15-2-1-0-57. Проектът е финансиран по програма Интеррег VA Румъния България. Програма Интеррег VA Румъния България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Издател на клипа – Агенция за регионално развитие и Бизнес център 2000. Дата на публикуване – юли 2016 година. Съдържанието на този клип не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз. Отговорност за съдържанието на този клип носят единствено неговите автори.